Здравейте, доктор Дария Кудря и доктор Роман Ерохов. Моят въпрос към вас е да ни разкажете малко повече за тренинга за фасциите на доктор Дария Кудря, изобщо за фасцията, миофасциалните вериги, малко повече за нашите курсисти и за техните клиенти. Здравейте. Все вы знаете, что есть у нас фасция в организме. Здравейте, всички знаете, че в организма имаме фасция. И я хочу немножко подробно рассказать о том, что есть именно фасция, а есть функциональная единица, как фасциально-мышечная система. И аз искам малко по-подробно да ви разкажа, че именно имаме фасция, а имаме и функционални единици, като мускулно-фасциалната система. Долгое время врачи, особенно хирурги, когда делая операцию, просто разрезали соединительную ткань вокруг органа. Дълго време хирурзите, когато правеха операции, просто разрязваха съединителната тъкан, която обкръжава органите. Эта структура препятствовала прямому директному контакту. И тази структура възпрепятствала този директен контакт с органа. Да, но за счет исследований как остеопатов, физиотерапевтов, мануальных терапевтов произошло открытие, вернее, переоткрытие фасции. Но благодарение на много открития, както на остеопати, така на други мануални терапевти, са открили, че именно фасцията си е една допълнителна отделна структура в организма. Фасция в 10 раз больше нервных окончаний, чем мышцы. И фасцията има 10 пъти повече нервни окончания, отколкото самите мускули. Фасция – это новая система чувств. Фасцията е нова сетивна система. Это система постурологического баланса. Тя също така е система за постурален баланс. Это система, которая поддерживает внутреннюю среду в организме. Това е системата, която поддържа вътрешната среда на организма. С другой стороны, фасция участвует и в нашем движении. От друга страна, фасцията участва и в нашите движения. Потому что каждая мышца имеет свой фасциальный карман. Защото и всеки един отделен мускул има своят фасциален кълъв, обвивка. Да, и Джоб. Да, и за счет именно вот этой связи фасции и мышцы происходит непосредственное движение. И именно благодарение на тези фасции и мускули се случва непосредственото движение. В нашей программе, в нашей школе есть семинар, как вы все знаете, миофасциальные вериги. И в нашата школа имаме курс, както знаете всички, миофасциални вериги. Как раз здесь это переходный семинар между структуральными техниками висцеральной взаимосвязи и мышечно-фасциальной. И това е един курс, който е преход или връзка между структурната система, висцералната система и фасциалната система. Тот семинар, который проводит доктор Дарья Кудря, он именно специализирован на фасциальных тканях и фасциальных дисфункциях. А пък курса и семинара, който води доктор Дария Кудря, именно е посветен на фасцията и на фасциалните дисфункции. Да, потому что это немножко другая система, которая именно создает матрицу и взаимосвязи в нашем теле. Защото именно тя е една по-различна система, която създава матрицата на нашето тяло и нашия организъм. Разкажите подробнее, пожалуйста. Если представить тело как биотенсегрити, в котором есть твердые и мягкие элементы. Ако представиме тялото като биотенсегрити система, която е изградена от твърди и меки елементи, то фасция будет как раз тем мягким элементом, который позволяет безпрепятственно двигаться твердым элементом. То фасцията ще бъде тези меки елементи, които помагат безпрепятствено да се движат по твърдите елементи. Фасция – это единая ткань, возможно, аквариум, в котором закреплены кости, мышцы, нервы и сосуды и внутренние органы. Фасцията можем да я изобразим като един аквариум, в който се плуват и се съединяват именно кости, нерви, мускули и всички останали части на организма. То есть это наш единый глобальный матрикс.
Тоест, това е нашата единна глобална матрица. И изменения в одной части этой матрицы обязательно будут отражаться на других частях. И промяната в една от частите на тази матрица задължително ще се отразява и на всички останали части в матрицата. Когда мы работаем остеопатически, Когато работим остеопатично, очень часто хочется в конце дать клиенту глобальное расслабление, синхронизировать его. и когато работим остеопатично, накрая много често ни се иска да направим една такава глобална хармонизация и баланс на човека, преди да приключим, да му дадем по-добър баланс, излизайки от нашия кабинет. И здесь на помощь придут фасциальные техники. И тук на помощ идват фасциалните техники. Потому что они позволяют дать баланс очень большим частям нашего тела. Защото те ни позволяват да дадем баланс на много части в нашето тяло. Синхронизировать все и сделать однородным. Да синхронизират всичко и да създадат еднородност. И подарить человеку новое ощущение, потому что внешний мир мы чувствуем благодаря фасции. И да подарим на човека едно ново самоусещане, защото ние усещаме външния свят. Разбираме за него благодарение именно на фастите. Новые коридоры адаптации. Нови коридори за адаптация. Наши позы, наши паттерны, наши привычки, они отображаются в нашей фасции. Нашите пози, нашите патерни, нашите навици, всички те се изразяват чрез нашата фасция. Если изменять привычки, позы, модели поведения, то надо начинать изменять фасциальную структуру. И ако промените своите навици, позата, патерни на поведение, то и вашата фасциална структура ще започне да се променя. Фасция помнит все. Фасцията помни всичко. Благодаря ви много. Очакваме нашите колеги и отново на вашия курс. До скоро!